outside. Да стане време за товара, да довозя нещо за хапване, да си търся. Така изглежда обстановката на Илинойс, 43-та улица, Харлем Авеню. Ето го автобуса. Show him thing. Show him something. Bitch, motherfucker, ass nigga, bro. Не иска да спре автобуса за него. Вика... Няма значение. Стана весело. Ето когато минава. Машиниста ми дигна с две ръка. Shell gas station. Ето там чакат. Като почне на мига, тогава може да се пресича. Тогава е законно. Сега ще е до едно ресторанче, фастфуд се казва